Добре дошли в българската еврейска общност. Dear friends, welcome to the Bulgarian Jewish community. Поздравих ви на ладино, езика на нашите прародители, жестоко изгонени през 15 век от Испания. I greeted you in Ladino, our forefathers' language, and our forefathers were expelled from Spain in the 15th century. Макар че Испания се превръща в мащеха за своите деца сафаради и прогонва, те в сърцето си повече от 15 века пазят любовта си към нея. Even though Spain became a sort of a stepmother who chased away her children, nonetheless, those Sephardic Jews for centuries on preserved in their hearts that Spanish connection. С любов се е донесли и тук по българските земи. And that same Sephardic tradition they brought to Bulgarian lands with a lot of love. Ние можем да открием в прекрасните кулинарни шедьоври на нашите прабаби, които сте хапнали вече. One example of this tradition is in the wonderful culinary dishes which you had the chance to taste a bit earlier. Ние може да открием в облеклото бимбе, с което сафаратката е напуснала Испания. Или мотивите поне на това облекло са испански. И този костюм за това се е превърнал в историческия костюм на сафаратката. The Sephardic tradition you can also see in a typical female attire, dress, and especially the patterns and designs which gradually became, in this version, the traditional female costume. Той се изпълнява с една изключително сложна техника, нарича се сърмена бротерия и само млади момичета могат да го шият. Шиял се е повече от година. The embroidery which you see is very intricate and complicated. It was done by young women solely, and it took about a year to complete one such costume. И се предава от баба на внучка, от майка на дъщеря. These costumes were passed on from grandmothers to their granddaughters, from mothers to their daughters as well, through generations. То е най-престижното нещо в ашугара на момата евреи, в джиза. And this attire was the most coveted and prestigious item in the whole woman's dowry. Богатия баща еврей е ходил в Цариград да го купи. The rich father would travel to Tsarigrad, Constantinople, to buy this piece. Защото момата еврейка, сафаратка, без чеиз не можела да се ожени. And the reason for that was that the young Sephardic Jewish bride could not be married unless she had a valuable dowry. Но аз ще помоля възрастните дами да заедно с тях да опишеме как изглежда един ашугар. А другото, което искам да допълня, че втория вариант да носиш такова облекло е само ако съпругата роди първо дете момченце. And our members here will help us describe the contents of such a dowry. The second case when a woman could wear this attire was if she had given birth to a newborn boy. А сега ще помоля всички дами, които са участвали в този проект Родова памет, аз следвам повече от 20 години сафаратските традиции, да се включат и да почнат да разказват. Мати, We want to kindly invite the people here who are actually part of this ethnographic study that was conducted over the past 20 years to just actually share their memories more directly. така че ако искате да започнем с предбрачните обичаи, сафаратски обичаи, и възрастните дами ще ви разказват, аз ще ви питам, те ще ви казват за език
динамиката. Тя е много по-различна от ашкеназата. So the ladies in the room can start telling you their memories and experiences about the bridal ceremony, the Jewish bridal ceremony. Ще ми подсказвате един чаиз, който майката започнала да подготвя от раждането на детето момиченце, какво трябва да включва? So the question is, what should a typical dowry prepared for the bride contain? Мати, подскажи ми. Да, превежда. Трябва да има 7 чифта спално бельо, чершафи, не само чершафи, долни всичко. долно бельо да има по 7, за да има по всеки ден. So the dowry should contain 7 pieces of clothing, underwear, and bedding, the full bedding set, and it had to have 7 of each item so that everything could be used throughout the week, for every day of the week. Отиват на синагога, в петъка, отиват на баня заедно с служение. Това е другия предбрачен обичай, нарича се баня за нови или микве. So the mikveh or banyo ritual would happen on Fridays before synagogue. The young women with their mothers would go as part of the Friday afternoon ritual to have a bath. Но най-страшното е като да водят на микве, че свекървата с целия си род отива на миквето и започва да отглежда булката от всякъде. Дали е куца, дали от африканския микве. And what was the Balkan specificity of going to the mikveh for the young bride was the fact that the future mother-in-law was present and she would inspect the bride on all sides for physical imperfections or any other defects. So it was a difficult process to go Yeah, through. parenthetically, almost all marriages were arranged. And arranged, and so by the fathers, and so the mother-in-law and the mothers had not met the bride, or if they had, it was in very controlled circumstances. Момент по сефарадската традиция още по-особено. And in the Sephardic version here, it's even more specific. В нашата общност имало дами, които специално следяли за запознаването на момата и Ергена, и то за да се получи удачен брак. Носили отговорност. И те се наричат казаминтери. In our community, there is a special Две жени. Two women. Прекипяло вино, сеща се. 2 women who were called casaminteri in Ladino, and the 2 of them were in charge of setting up Right. the young couple, and they were usually the gossips of town everything, and they picked the best matches. Като в ашкеназската традиция това е ролята на равина, при нас има много голяма социална активност. So while this function is carried out in Ashkenazi traditions by the rabbi, normally here it's these women and these kind of gossipy women who are doing that. But normally the families had not met each other until right before the wedding. Not always. Казаминтерите ги запознават и препоръчват брак. Ultimately, again, these matchmakers, the women would introduce the bride and groom. Well, that was part of the deal. Няма страшно. Ако момата има голям чаиз,
и тази парична сестра от бащата, винаги се харесва. If the woman, the bride, had a big enough dowry, which was rich enough, it worked out. Има една сефарадска поговорка: през нощта всички жени са равни и еднакви. And there is a Sephardic saying that says that at night all women are equal and you don't have to pick. И ще завърша само с една поговорка за свекърва и ще минем вече към музика. Когато бях снаха, не намерих сега свекърва. Когато станах свекърва, не намерих добра свекърва. And so one saying, also Sephardic, is that when the saying goes that when I was the daughter-in-law, I didn't find a good mother-in-law. Now that I'm the mother-in-law, I cannot find a good daughter-in-law.